Пак ще го направя като шорт. Ще пробваме тези. Беха ми интересни дали са вкусни. И ме е страх. Това корни. То е оризово. Не знам дали на вас ви харесва. На мен хем ми харесва, хем не ми харесва. Това стана като едно. Малко не искам да го пробвам. Мирише на кашкавал. Оле, не е вкусно. Никак не ми харесва. Добре, нека да продължим с другото. Това сигурно ще отиде при гълъбчетата. Пробвала съм същите, обаче другия вид, който няма нищо. Това има нещо вътре в него. Сега ще го пробва, между другото, една моя приятелка. Като разбра, че не съм пробвала това, тя каза: ти нормална ли си, как не си го пробвал? Ма някои хора не ги пробват. Той трябва да се отвори. Хора, това няма отваряне. Има отваряне. Това не ми мирише окей.